Стотици миряни се докоснаха до руската чудотворна икона на Божията майка. След Севлиево и Габрово днес светнията беше изложена за поклонение във Велико Търново и Горна Оряховица. Мариана Трифонова с подробностите. Добър вечер! Добър вечер! Чудодейният образ на Богородица предизвика огромен интерес. Стотици миряни в Велико Търново успяха да се докоснат до чудотворната икона, всеки със своята болка и съкровенна молитва. Вероятно за това в цялата Търновска епархия иконата на Богородица буквално преливаше от миро, а запознати обясняват това със способността й да дава знак, че чула молитвите на хората. Преди около половин час чудотворната икона беше донесена и в храма Успение на Пресвета Богородица в Горна Оряховица, където, както и сами можете да се убедите, очакващите да се докоснат до чудотворната й сила са десетки. Светите отци в Габрово ми казаха, че почнало да изтича от самия ковчег на иконата, от дървената рамка. Навярно Майката Божия, както е искала и дошла тук, е отдала своята милост, готова да откликне на молитвите, които миряните отправят. Тълпи от хора заприеждаха към иконата смекчаване на злите сърца още от сутринта. Тя самата е едно малко чудо и се радваме, че успяхме да дойдем. Все още търпеля от вълнение. Много съм развълнувана. Молихме се за здраве. Имах чувството, че Богородичка чува молбите ми. Усещането беше една топлота, почувствах и на успокоение. През годините иконата става все по-популярна. Била е в кабинетите на руските президенти Владимир Путин и Дмитрий Медведев, а по време на посещението си в Русия пред нея се поклонил и американският президент Барак Обама. У нас руската чудодейна икона е за първи път. След Горна Оряховица тя ще бъде пренесена в Стражица, а след това и в Поморие, където ще остане за поклонение до 11 август. Мариана Трифонова за чудотворната икона в Горна Оряховица. Благодарим ти.